Вчера рано сутринта на вратата ми се чука, беше чукане си мрука, точно както чука кука, както пука тарамбука, в ушите ми запука, звука на стука бупука, който чука взе, че се оказа кука. Марш от тука бяха първите ми думи, като станах, гъщонката застанах и за патката се хванах. Разтъпчех си краката и се причесах по главата, докато на свинята ръката не спря да блъска по вратата. Бедата горката насра се в гащите и се почуди как да избяга, заскочи надолу с главата, от третия етаж не му приляга. И вместо при тревата си под кревата да се скрие, по-добре да отваря вратата и бързо куката да уби. Пребрата нож да му запи и главата щуп да му пробие, трупа му да прикри, кръвта му питка да изпие. И след като ръчичките си хубаво измие, да се върне в кревата и през глава да се забие. Дългите горещи вечери направо ме разбиват, мислата ми кривят и всяка капка разум ми изкриват. И веднъж събудили се животинската ми злоба, съм готов да пратя всякото по попеле в гроба. Без да бързам много седнах и очите си притворих, сам със себе си поспорих и отново плана си повторих. След като се наговорих и на Господ се поморих, учил говори, вратата отворих и бързо куката закорих. На земята го съборих и започнах да го ритам, да го ритам, без да питам, докато не влязох в ритъм. Ритах го наляво, надясно, пред, назад и отзад напред. Даже в ритъма от ритите написах този стих опред. От 5 без 5, да чак до 5 и 5. Ритах куката в ребрата и се правех на поет. Аз съм болен, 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 болен. Обаче от написаните рими съм доволен. Рита го, рита го, рита го в ребрата, докато кръвта му се стичаше надолу по стъпалата. Той започна да ми се моли в краката ми да лази, отвътре обаче знае, че тук тук в попеле ме мрази. Хвана го с краката и бързо го завляко в коридора, не исках някой да го види да лапам пишки в затвора. И за сигурна опора се предпази от затвора, не разказах преживяването си дори и на своите хора. Движах се по плана, така че пръсе компанията прикрих. Взех парцала и бързо ти до кръвта му стълбите потих. После пак се върнах при него да пишем заедно тоя стих. И често казвам, чак тогава от себе си се отвратих, защото дори за миг не можах да си сваля усмивката, докато разбивах да тъпото копре, тъпата му тръв миската. Отрязах му пагона, отрязах му нацистката, извадих му червата и ги разпънах да по криската. Изядох му значката и се върнах в кревата. Ха-ха-ха! Извънземните проекти, диджея, тъмните ритми, Енди Беда и неизвестен тук седи сега. Ха-ха-ха!